Какви са симптомите на недостиг на витамин В? Най-осезаемите това са постоянна умора и липса на енергия. Често се съпровождат от косопат и проблеми с кожата. Възможно е и намалена концентрация, раздразнителност и тревожност. Не на последно място, отслабване на имунитета, което от своя страна води до често боледуване. Как и кога да приемаме витамин В? Оптималното усвояване се постига сутрин, когато се приема по време на хранене. Всички витамини от В групата са водоразтворими. Това означава, че тялото не ги складира никъде и те трябва да се набавят редовно чрез храната. Кои са най-добрите източници на витамин В и как ние може да си набавим този толкова важен витамин чрез нашата храна? Яйца, месо и млечни продукти са богати на В12. Зеленолистните зеленчуци са добър източник на фолиева киселина. Ядки, семена и пълнозърнести храни са изключително богати на В1, В6 и В7. Риба и морски дарове – богат източник на витамини В12 и витамин В3. Голяма част от хората, които са на вегетарианска или веган диета, имат сериозен дефицит на витамин В12. В техния случай добавките са един много добър вариант. Най-добрият начин за набавяне на витамин В това е чрез балансирано хранене. Но ако по някаква причина това е невъзможно, в следващото видео ще разгледам най-добрите добавки, които да доставят различните витамини от В групата.